Миналата година се оказа успешна за деца от Велико Търново, които при дебюта си на международни олимпиади по ментална аритметика станаха безапелационно, забележете, шампиони. И всичко това на фона на статистиката от Европейския съюз, че българчета изостават в подготовката си по математика. С малките големи шампиони на България от старата столица ни среща сега Мартин Георгиев. Марти, здравей, честито Рождество! Здравей, включваме се при ни умни деца от една школа за ментална аритметика. Василка е нашия домакин, учител на тези деца, които имат много добра равносметка за изминалата година, меко казано, шампиони и то на международно ниво. Здравейте! Какво е ментална аритметика? Здравейте! Менталната аритметика като цяло цели да научи децата на събиране, изваждане, умножение, деление и да мислят. Това е голямата насока, която отделяме към нашите деца, за да ги научим да мислят и да успяват да се преборят с конкуренцията в днешно време. Каква ви е равносметката за изминалата година в тези празници и празнични дни? Какво направиха тези деца, за да ни накарат да се почувстваме малко по-горди? Взели сме участие в много международни състезания и национални, разбира се. Участваме в почти всяко едно, за което сме поканени, с различни деца. Тези симпатяги, които виждате тук при нас в момента, са участвали в Дубай на международни състезания, в Амстердам, в Румъния, в Букурещ имаше наша международна олимпиада на Smart Kids, която там се състезаваха над 600 деца и отново имаме... Шампиони, гледаме едно пише, номер едно. Номер едно, тези големи шампионски купи, които са във всяка една категория, децата се класират шампион, първо, второ, трето място. Както виждате, ние може да се похвалим с много отличия за нашата школа. И какви са условията? Какво значи така да мислят? И то да мислят много бързо? Да, това е скоростно смятане, като естествено ние сме разделили децата на нива и по възраст. Всяко ниво има определен вид задачи, които се смятат, като в част от тях, вие виждате в момента нашия абакус, идеята за това смятане е да смятаме чрез въображение. Децата смятат чрез въображение. Аз не ви разбрах. Нека да покажем, но аз не съм от умните деца, така да си кажа. Нека да демонстрираме някой от шампионите или това ли вие водите? Да, това е Дани, който сега ще ви покаже какво означава концентрация, защото част от упражненията, които имаме, са свързани главно с концентрацията и паметта. И сега Дани ще пресметне двуцифрени числа и ще ви изрецитира едно стихотворение. Едновременно? Едновременно, да. Здрасти, Дани. А на колко години си? На 6. Само на 6 години и смята. Да започваме? На 6 години. Давай, Дани. Добре. Има ли много желаещи деца в това време, в което всички са се... Господи, прости ме. Моля ти се от душа. Суми разум надари ме, да не мога да греша. Запази ми и ти сърцето от зли мисли и дела. Всичко виждаш от небето, то на мен не ме изпраща. Дай на тате, дай на мама. Сила, здраве и любов. Мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Смята, рецитира и аз не видях какви са тези числа. Той ги видя, ги пресметна и продължи да рецитира за коледно стихотворение. Хубавото в случая е, че въпреки грешката, която допусна, тъй като той е притеснен в момента, запази самообладание и продължи да смята. Това е самите състезания. Да, той продължава да се смята и така, докато ние не му кажем, най-сърдити са децата, когато родителите звъннат, че трябва да се тръгват, а те не искат да го правят. Нали? Той е пример, винаги се тръгва сърдито тук, защото винаги има нещо друго да направи. Това учи ли се или трябва да е вродено? Учи се. Учи се. Всяко едно дете може да се развие представата, а ние смятаме главно чрез нея. Благодарение на абакуса. Хайде сега, Гого, искаш ли да ни покажеш какво е този абакус и как се смята на него, тъй като за нашите зрители нищо не говори думата абакус? Или да, дайте, бързо. Добре? За финал, това са умните деца на Велико Търново, ние ви оставяме с... Имаме в школата близо 70 деца, но няма как да поканим всички. Това са част от най-изявените ни деца. Те взимат, значи като кажа, предстои олимпиада, за тях не питам. Те, знам със сигурност, ще се запишат и
директно отмятам в списъка, че те ще са едни от участниците. Нека Гого да смята и така докато прави сметки се разделяме. Хайде сега да ми покажеш как ще сметнеш каква задача. Хайде сега 258 плюс 532. Колко получи, Гого? 790. 790. Така се работи на нашия абакус. Обърнахме го обаче с гръб към вас, за да може той да го пресметне. Чрез въображение всяко дете може да се научи, което има желание, разбира се. Светли празници, много успехи през следващата година от Велико Търново за умните деца, за които смятат и печелят международни отличия. Впечатлена съм и си ги имаме тези деца, въпреки така излизащите данни от време на време за това къде са нашите деца в образователната система. Уважаеми зрители, благодарим ви, че бяхме заедно. Бъдете с нас и през утрешния празничен ден. Честито Рождество, още веднъж светли празнични дни да имате у дома.